Искаш ли да поиграем? Да скачаме в снега. Защо се криеш, пак не знам. Излез оттам, защо си все сама? А бяхме неразделни, но вече не. И как случи се това? Искаш ли да поиграем? Но нещо нека поиграем. Върви си, Ана. Да разбрах. Искаш ли да поиграем? Да правим весели неща? От скука вече се побърквам тук. Дори с картини разговарям на шега. Давай, Жана, самотно и празно в тази тишина. И времето не върви.